Виж. Чакайте. Една снимка. Виж. Още една. Още две. Искаш ли аз? Още две. Ето така показвам. Да, така кажи. Аз съм чигар. Не, бе. Така кажи. Добре, Аз съм чигар, аз съм чигар. добре. Не, Алекс, още докато ми ти кажа. Кажи. Айде, кажи де. Кажи, аз съм чигар. Не, снимай още един път. Добре, готово. Какво снимаш, бе? Чакай. Добре, аз ще кажа. Аз съм чигар. Добре, че. Аз съм Алекс, чигар. докато ти каза. 1, 2, 3, старт. Аз съм чигар. Чакай да видя къде.